Над 3000 кутии с цигари, скрити в хляб, задържаха митнически служители на Дунав мост 2 край Видин. Тютюновите изделия са били укрити във вътрешността на хляба, която била предварително издълбана. Биляна Борисова ще ни разкаже повече за тази митническа находка. Здравей, Лора. Първо, нашите зрители всъщност ще могат да видят какво количество цигари е било пъхнато в хляб и е намерено на граничния ни пункт Дунав мост 2 в микробус с българска регистрация, български гражданин, шофьор, тръгващ към Холандия. Към Иво Плаков, какво всъщност е усъмнило вашите служители, че в хляба може да има цигари? Ами, това задържане е резултат от засилените проверки, които текат от 16 април по договорка между Министерство на финансите и МВР на външните и вътрешните граници на страната са разположени съвместни екипи от гранична полиция, ГДБОП, митница и данъчни служители. Тоест има засилени проверки. Засилени проверки, да, на изходящия трафик от страната. Това задържане е резултат на такава селекция при разглеждане на документите, които е представил водача. Цигарите са укрити в предната част на хладилен микробус, който превозва стоки за български магазин в страна членка, както вие отбелязахте. В 6 от тези касетки, които съдържат хлябове, са открити при сканиране с рентген, са открити нетипични плътности, което, нали, е насочило служителите да проверят точно тези касетки с хляб, нали, при което са установени, че вътре има и други стоки, освен хляба. Това са въпросните цигари. Това е обичайна практика, нали, в такива пратки с храни за наши магазини. На каква стойност е въобще цялото това количество, което е било в хляб? Някъде около 18 000 лева е стойността на цигарите, ако бяха реализирани на нелегалния пазар, нали, на друга страна членка, печалбата щеше да бъде в същия размер. Какво ще се случи с тези цигари? Те, може ли да си ги получи отново човека, който ги е превозвал? Да, това е практиката. Лицата, които се занимават с този вид дейност, си плащат глобите, купуват си обратно цигарите, нали, без да им се начислява повторно акциза и отново се опитват да ги изнесат, макар че има и такива, които казват, че първият изпит, нали, на нашата граница не са го издържали и се отказват от тази дейност. Но в повечето случаи, да, те си ги взимат обратно. В камиона, освен на хляба с цигарите вътре, имало и други хранителни продукти? Да, има замразени меса, кебабчета, нали, това, което традиционно се предпочита на българската трапеза. Вафли, безалкохолно, зеленчуци, най-различни. Той е зареждал магазин, да, хранителен магазин. Регулярна доставка, почти ежеседмична доставка на такива стоки за наши магазини. Това за първи път ли му е? Мисля, че лицето има още едно такова нарушение, констатирано на друг граничен пункт, да, при излизане от страната. Каква е глобата, която може да получи? Горе-долу глобата е някъде около 3500-4000 лева, която не е чак толкова висока в сравнение с маржа на печалбата, която би се реализирала от нерегламентираната продажба на тези стоки на пазара на друга страна членка. Почти двойно, най-вероятно. Да. Какви така често най-вероятно се срещат и цигари, които се изнасят? Колко може да изнесем, стекове може да изнесем извън България, без да ни санкционирате? И къде сте намирали на друго място, освен в хляб? Поради голямата разлика в цените на тези стоки в България и в останалите европейски страни, те са предпочитана стока за контрабанда. Легалната граница, която е 4 стека на лице, което напуска страната. Иначе най-различни
варианти на контрабанда сме засичали. Основно в хранителни стоки, санитарен фаянс, в палета с други стоки, примерно мебели, където в средата на палето се прави така нареченото укритие тип марокански комин. Поставят се кашони с цигари и се покриват с легалната стока. В кухините на палета, на самите палета, в козметични продукти, като паста за зъби или ароматизатори, например. Тоест, изобретателни са тези, които... Въображението наистина е доста голямо на търговците на цигари. Да, като пак да кажем на зрителите, това количество цигари от стекове, въобще и от кутии са били напъхани в хляб. Хляба е бил издълбан и вътре са били сложени стековете с цигари, където има празно пространство и кутишки са влизали. Митническите служители са установили микробуса, който е излизащ извън България посока Румъния на Дунав мост 2. За тази информация, наистина не е традиционна, бих казала, находка с тези кутии цигари и то 3000 кутии с цигари в скрити в хляб. Сега отиваме към другата тема, която следим. Опитите за примирие в Близки изток и идеята за защита на страните от Европейския съюз с ядрени оръжия. Две теми върху